Здравейте, намираме се в магазин Контрабанда в парк Център София, бившия Сити Център. Лозенец там, кучешката градинка, сещате се къде са. Аз съм Неги от Фарс и съм тук да тегнем томболата на Контрабанда от Back to the Unity, там като сте влизали, оп, в ляво. Всяк там при едни готини мацки сте пускали разни имена, телефони и всичко е тук. Надявам се, нали? Предполагам, че моето име го няма, няма как да участвам и аз. И сега отваряме, трябва ни нож, желание, умения и здрави нерви. Цъка пъка, са така, цак, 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 режеме, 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 това го мога. Значи колко съм ги резал мацките, Майкъл. Оп! И така, ето ги. Има може би около, така като ги гледам, както винаги, около 500 желаящи, т.е. около половината. Половината от хората на Back to the Unity се чувстват късметли и това е хубаво, нали, защото иначе в България съм сигурен, че не повече от 5% такива, аз съм късметлия. А на Back to the Unity са 50, сметни, слагаме нулата отзад. Yeah, boy, с тия глупости, нали, затова сте ме взели, нали, затова сте го взели Негито, тука да говори. Така, цък-цък, обаче не искам да ги тегла, защото нещо много ми е така, ръката не ми е... Ще помолим момчетата е тук от магазина Контрабанда. Така, чакай първо, какво теглиме? Опа, wait a second. Първите пет изтеглени печелят чорапи от Stance. Много яки е, тук някъде моля ги видам. Ги виждам, къде са. Yeah, boy, от Stance имаме металски. Имаме джендърски. Имаме много яки. Цаки, пак имаше ние на Tribe Called Quest, не мога ги видя. Обаче, ако ги видя, Direction ще си ги цап-царапа. Опа, ланка, гляда, тук са женските. Значи, ето тук за джендери. Много са яки, добре. Видяхме ги, първите пет. Петичка. Не са така. Пет. Първите пет изтеглени, печена чорапи от Стенс. Как си ги вземете, това не е моя работа. Добре, сега, вие, млади господини, сте гледате първият печеливш, 2018-та. Така, я да го видим, покажи го на камерата. Това е Нина Динева. Мобилен телефон 0-8-4-2, кой запомни да се обади, страшно гадже. Любим изпълнител, логопед. Нина, печели, ще се свържеме с тебе. Може би още днеска, може и утре, знаеш, не сме толкова стриктни в тези неща. Виж, в раздаването на наградите 100% ще я вземеш. Втората е, теглите вие, млади господине, джуркаме, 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 така хубаво да шупне, да шупне. И изтегляме... Това е Стефан Владков или Владков. Предполагам, че е Владков, защото Влад... Не, Стефан Владков. Имейл с... Имейл. Телефона му е 08. Любим изпълнител Sony, предполагам, че е Бонанза. Ево, Стефане, и ти си печелиш още ни чорапи. Така, този път моята тежка ръка, лява, после дясната ще такова, защото е много палова. Левотицата, да видим левотицата. Ето го. Ето го. Усещам силата в мен. И отива при Петя Любомирова Велкова. Любим изпълнител логопед. Абе ти логопед, логопед Сони. Инвазия. Мейла и е www.bg. Още ни чорапи за тебе. Така. Ето го виждам една красива девойка. Тя ще изтегли. Следващия, айде, моля ви се, моля ви се, я дайте една ръчичка тука. Ама не гледай, не гледай, гледай, а така, така като мене. И така, изтеглиме, това е Георги Неделев. Боже, как ги прочитам, аз не знам дали някой друг ще мога прочите това, но понеже аз пиша много грозно и ги знам тези. Георги Неделев, любим изпълнител 5 o'clock, определено петиците са на почет. Gmail, Георги, ще го разчетеме това, но важното е, че телефона му се чете 0879. Нямаш право да обиждаш. Георги Неделев, и ти си спечели едни чорапи и оператора ще трябва да даде една ръка сега.
Така, хубаво да ги раздюркаме, да ги обърнем така, защото не знам, трябва да си изпече от двете страни. Оп, един алфа, вкараме ги вътре, няма лъжа, няма измама. Всички те са тук. Така, айде операторчето да видим тази ръчичка. Жуп, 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 жуп. Оп, изимаме едно, което е на Симона Николова, отново девойка. Любим изпълнител Soul Cold Crew. Значи логопед, Soul Cold Crew, Sony Bonanza и 5 O'Clock. Има нещо нагласено тук, ми се струва. Шегата на страна, Симона Николова, телефон 088. И ти печелиш чорапи от Стенс, много яки. Чакай тук всички да ги нагласиме, да не изгубиме някой. Така. И отиваме към слушалките. Два чифта слушалки с Skull Candy. Къде са те? Не мога да ги видя, да ги намериме. Да, да отиваме и ги намериме. Така, страшна работа. Аз имам едни много яки, ползвам си ги от около... Illmate, кога? 2011-та, значи сега... От 7 години ги ползвам, не съм мръднани, ама си ги държа в кълъвче, нали? Не, че всеки път и ето. Лудничка е. Имаме тапички. Още тапички. Тук имаме диадеми, модерни някакви диадеми с мека връзка. Това не е мека връзка към чалгата, това е хип-хопа с мека връзка към трапа. Skull Candy страхотни с диадема. А моя модел мисля, че не е и това. Но това е някакъв дзверски, нали, защото... Общо взето има страшни модели и е готино, че са барнати, т.е. дизайнерски са. Се чувстват готино ем отвътре, ем и отвън. Рядко се случва това, но се случва. И да ходим да ги изтеглим, освен. Айде! А, да, забрах се. Ето я, бе, тук е. И така, да изтеглиме. Двама човека са, едното ще ми изтегля аз, защото се чувствам много значим. Рядко в живота, но хубаво е да се чувства това човек. И един ще помоля отново господинът от контрабанда тук. Този млад представител на мъжкия пол. Предполагам, нали, мъжки, не е женски или джендър. Няма да ги, аз не знам. Добре, първи слушалки с Skull Candy и искаме така хубаво да ги развъртиш и да извадиш един щастливец. Е, това е добре. Константин Тодоров. Константин Тодоров с любима група Логопед. Отново нещо има тук нагласено. Мобилен номер 08. Константин Тодоров печели слушалки Skull Candy. Ще ти се обадим, ако не ти се обадим и ги прибирам аз. Така, и следващия вече ще го изтегля аз. То съм, ето, затворил съм си очите. Не виждам. Нищо не виждам, нищо не такова, мръчка ми ще изтегля някъде от най-отдолу, той се залепил до най-отдолу, но е от най-отдолу. Радослав Симеонов, имейл, radolna-simeonov94. Полагам, че 94, това защото 94 станахме четвърти света, супер, браво, е така. Радослав Симеонов с мобилен номер 088. И любими изпълнители Дис, Логопед и Soul Cold Crew. Тия Логопед вече ще ги съда. Еми, Радославе, и ти си спечели слушалки от Skull Candy. Вие двамата късметли тук, Радослав и Константин, са с Skull Candy. Останалите петима си взехте чорапи от Stance. Тоест, първо ще ги вземете, спечелихте ги. Чакайте да се свържеме с вас. Чакайте ни следващия път, когато не знам кога ще бъде. Но Back to the Unity 11 предстои, контрабанда отново ще ни помагат, отново ще раздаваме награди. Абе, we are many, we are strong, we are hip-hop.